أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналия проповед за как мъченик Хазрат Умар, Хазрат Убайдулlah бин Умар, и казах за Хазрат Усман разияллаху анху и разказах както разказваха традиция. Това е една традиция, доколкото е истина Бог знае, че те имаха кафга помежду си. И тези неща, които повече разгледахме, искам да ги разказвам. На едно място така пишат, че Хазрат Убайдулlah бин Умар, когато той има разногласие с Усман, то тогава Усман не беше станал халиф. Преди разказах, че Убайдулlah искаше, че той няма да остави никой роб в Медина жив. Мухаджирин, които дойдоха от се събираха срещу него и го спираха и казаха на него, че той каза, че аз наистина кълня се името на Бога, че всичките роби и слуги ще ги убивам. Докато Хазрат Умар бин Ас беше постоянно до него и най-накрая той дал сабията си на Хазрат Умар бин Ас и тогава Саад бин Аби Вакас дойде при него да го посвети. И с него Убайдулlah бин Умар също прави кафга, както ви казах, че с Усман имаше кафга и хората ги спираха, разказват. Когато това стана, то тази случка не правиха бейт на Хазрат Усман. Хазрат Усман до тогава не беше станал халиф. И така и има тази точка от това, че Убайдулlah и го затвориха и с бейт на Усман, когато е стана халиф. Хазрат Убайдулlah го представиха пред Усман, тогава Амирул Муминин, и взе свет от Мухаджирин и Ансар. Кажете за него, който така нарушава в ислям. Хазрат Али бин Аби Талиб каза, че няма да го изоставяте, трябва да убиваме на него, на Убайдулlah бин Умар. Но другите Мухаджирин и каза, че това е много строго наказание. Вечера Умар беше убит и днес неговия син ще стане убит. И Хазрат Али мълчал, слушайки това. Но след Усман искал, че някой друг човек, че да посвети нещо. Амр бин Ас седеше там. Той каза, че Бог ви прощава на вас, защото вие не бяхте амир тогава. Това не беше не бяхте халиф, когато това стана.
Зато това вие нямате задължение. Но Хазрат Усман нямаше спокойствие в този свет и той каза, че трябва да дадете пари за убитите. Каза, че аз съм вали на убитите и ще дам пари от себе си. То е едно мнение за това. Тарих Табри пише Хазрат Усман на Убайдулла дал на синът на Хумазан, че той за баща си за отмъщение да убива на Убайда, но неговия син прощава. Прощал Хазрат Муслим Ауд, който е каза за това събитие. Дали някой мусулманин да бъде убит срещу някой неверник, ако е убит, че срещу един неверник някой мусулман трябва да е убит, да убиваме него, разказвайки. В миналия проповед разказах една случка. Тук отново ще го разказвам. Муслим Ауд каза в Табри книгата. Той каза за баща си на Хумазан. Хумазан беше един глава в Ирана и не беше мусулманин. И беше съмнение, че той участвал в когато биха на Умар. Тогава Убайдулла бин Умар, синът на Умар, убива на него. Неговият син каза, че ираните хората имаха връзка от Ирана помежду си, че отивайки в другата държава, хората имат връзки помежду си. Един ден Фероз, който убил на Умар, той се срещна с баща ми. Той имаше един нож, който от двете страни беше готов. Моя баща, синът на Хумазан, каза това, че моя син взе този нож и питал него, че каква работа вземеш в тази държава тук, този нож. Тук има мир. Защо носиш така оръжията? Той каза, аз помагам на своите камили с това. Когато те говориха, някой гледал. Когато Умар беше санамъченик, той каза, че аз на Хумазан гледах, той даваше това нож на Фероз. Това малкият син на Хазрат Умар убива на моя баща. Когато стана Усман халиф, той викал на мен и хващайки Убайдулла каза на мен, че о моя син, че той убил на твоя баща и ти имаш повече право от нас и убивай на него. Аз взех на него и лязох от града по пътя, който срещна с мен. Той идваше с мен, но никой не воюваше с мен. Само толкова помолиха аз да го свободя. Аз на всичките мусулмани казах, дали имам право да убивам на него. Всичките казаха, да, ти имаш право да убиваш на него. И не хвалиха на Убайдулла, че защо той върши така. И така питах, дали вие имате право да свободите на него от мен. Те казаха не. Пак те послаха на Убайдулла, че защо той е бил баща му. Тогава аз на Бога и на тези хора го изстави и мусулманите взеха на него на раменете си, кълня си името на Бога. И аз пристигнах до къщата си на главите на хората. И това традиция, че последвателите така вършиха, че те дадоха наказание на някой мусулманин, ако някой бива на не мусулманин. Така наказваха. И така е истина, че държавата трябва да наказва на убиец. От това събитие казва, че Убайдулла бин Умар беше хванал от Усман. И той Усман дал на него пари, синът на Хумазан. Той не беше в някакъв съд и нито беше. Тук трябва да е ясно за наказание за убиец трябва да даде на
хората на човек, който е убит, за неговите роднини, дали държавата да наказва. Затова за тази точка ислям улеснява, че народ, като гледайки своето положение, както те гледат по-хубаво, те могат да вземат това на този начин. И двете начини са в особено време. Разказвайки това, няколко други случаи ще разказвам за Умар разияллаху анху. Умар, как той беше смирен, когато се молеше за това. Неговия син каза, той каза на своя син, че в моя кефен да не правиш много хубав, и ако има доброта при Бога, той ще даде по-хубаво облекло. Ако не е това за мен, той ще вземе това облекло от мен и много бързо ще вземе от мен. И това също е моя гроб, също да е не много хубаво. Ако има доброта и при Аллах има, тогава моя гроб е толкова широк, където мои очи гледат. И ако не е така, тогава може да Бог да чупи моите кокли и да не хвалиш на мен, който аз нямам. Защото Бог повече знае от теб на мен. Когато вземете на мен, няма да побързете. Ако има доброта при Бога, тогава вие изпратите на мен, който е по-добро за мен. И ако освен това има нещо друго, тогава може би това, когато вземете, по-бързо вземете на мен. Ако има доброта при Бога, вие изпратите на мен, който е добро за мен. И ако освен това има, тогава то за лошития няма да имате вие на своите врати. И така и казват, че Умар също завещавал, че да не измиете тялото ми с много скъп парфюм, кастури. Усман бин Афан каза, че аз отидох при Умар, когато неговата глава беше на крака на Абдулла бин Умар. Умар каза на Абдулла бин Умар, че остави моята глава на земята. Абдулла каза, че моят крака и земята и са равни. Умар да втори третия път каза, че добро стане, че остави моето лице на земя. След Умар и прави краката си, и събира краката си, така и слушах на Умар, че аз и моя майка няма да ми успех, ако Бог не прощава на мен, докато той почина. Аз Симак Ханафи каза, аз слушах на Ибн Аббас, аз казах на Умар, Бог чрез вас е правил нови градове и много победи има чрез вас. И така тази работа стана чрез вас. Тогава Умар каза, аз желая, че така да отивам от далеч, че да няма награда за мен и нито за наказание за мен. Аз не гордея за това, че върших много големи работи и имам много победи. И страх от Бога трябва да имам. И той искаше, мислеше за другия живот. Зайд бин Аслам от баща си каза, когато дойде време за смъртта на Умар, той каза, вие хора имат съмнение за мен, кълня се името на Бога. Аз харесвам и така да има спасение, че всичко да стане равно за мен. И нито има да награда за мен, нито наказание за мен. Муслим Ауд каза за това. Човек като Умар, който целия живот дал на мусулманите, той дал много големите жертви, неговите дела и жертви. Не пристигнаха до жертвите на Абу Бакр, но за намерения бяха равни. Когато Абу Бакр разитаран почина,
Умар разилата анху от неговите очи излязоха сълзи и той каза: нека Бог да благослови на Абу Бакър. Много пъти опитах да напредвам от него, но нямам успех. Един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: докарайте пари. Аз половин взех и мислех, че днес ще напредвам от Абу Бакър днес. Но Абу Бакър докарал преди пристигна там и пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше роднина с него и знаеше, че той нищо не оставил дома. Пророк се питал Абу Бакър: какво си оставил дома? Той каза, че името на Бога и името на неговия пророк оставих. Тогава Умар плачеше и казваше: тогава пак не напредвах от него. Муслимът каза: тези бяха неговите жертви. Аз Абу Бакър пак жертваше, но когато особено време дойде, тогава всичко дал по пътя на Бога. На една страна бяха тези хора и на друга страна имат такива хора, които те нямат възможността да дават 1/10 да по пътя на Бога. Умар разилата анху когато почина, и той плачеше и казваше: о мой Бог, че аз да не наказва и на мен, искам да пази на мен от наказанията си. Неговия син Абдулла за тадфин и за джаназе. Хазрат Абдулла измие на него, че в джамията Наби и приготвиха джаназе на Умар. И за Сухайб води намаз джаназа, молитва за погребението и за мимбър и за роза. Между тези две места се молиха джаназе намаз. И за Джабир каза: лежиха на Умар в гроба Усман бин Афан, Саид бин Зайд и Абдулла бин Умар излязоха. И Али и Абдуррахман бин Ауф, Саад бин Аби Вакас и Талха и Зубайр бин Авам също разказа техните имена. Обитания Масия алейхи салам каза, че ако някой човек е погребен до добрите хора, то е благословител на Бога. За Умар пише, че когато беше много болен, той каза на Тайша, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям до него, ако има място, да дайте на него. Аз Тайша разилата анха, давайки жертва, каза, че да, така е. Че каза: аз нямам никакъв страх след това, когато аз до гроба на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще остана. На друго място обещания Масия алейхи салам каза: онзи човек, който има силна връзка с Бога, Бог никога не изостави на него, дано целият свет да стане неговия враг. И той винаги има успех. И Бог никога не остави на своите добри хора. Аллаху акбар. Тези двама Абу Бакър и Умар, че колко са тези велики последователи, те там бяха погребени. Ако бяха жив, щяха да са жив Муса и Иса, те желаеха да бъдат погребени там. Но това място нямаше да получава само с желание и нито с намерение. Това е вечно благословие от Бога за тях. И Бог се обръща към тези хора, които са неговите хора. А Муслим Мауд разиаллаху таала анху каза, когато Умар щеше да почине, той имах желание, че в краката на пророк също той да бъде погребен. Той изпрати съобщение пред Айша: ако позволите, аз да бъда погребен там. Умар беше този човек. За неговите християни историци пишат, той беше така командър, който няма друг командър като него. И те пасуват на пророка саллаллаху алейхи ва саллям християнските истории, но за Умар разилата анху хвалят. Такъв човек винаги
И той накрая живота си има това желание, който беше с пророка с живота му, когато получава смърт, той искаше да бъде погребан в краката на пророка, а той вършеше тези работи заради Бога. А Умар дали искаше това място да получава, да бъде погребан в краката на пророка? Това е мястото на пророка, чрез който аз Умар желаел, че да бъде погребан в краката на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И колко годишен беше Умар, когато почина? Има разногласия има. За колко беше годишен в Тарих Табри пише Аздул Габа, Ал-Бадая ва Нахая, Рязун Назра, Тарихул Хулафа, в различните традиции, че 53, 55, 57, 58, 59 или 65 казват. 63 или 65. Тирмизи пише 63 годишен беше. Анас бин Малик каза, по времето на смъртта, пророк саллаллаху беше 63 годишен, Хазрат Умар беше 63 годишен и Хазрат Умар също беше 63 годишен. За смъртта на Умар няколко последователи разказват. Ибн Аббас каза, че Хазрат Умар неговото тяло поставиха за джаназе и хората стоиха около него и се молиха преди да носят. След това се молиха джаназе намаз и аз също бях там. Един човек взе моето рамо, че какво гледам, че Хазрат Али бин Абу Талиб стои зад мен. Той се моли за Хазрат Умар за да благословите на Бога. Каза, той не е изоставил такъв човек, който е по-любим на мен, че вършайки работи като тях да имам страх от Бога. Аз мислих, че Бог и ще го остави с неговите приятели. Аз зная, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям много пъти слушах от пророка. Той казваше, аз и Абу Бакър и Умар отидохме. Аз Абу Бакър и Умар влязохме. Аз Абу Бакър и Умар излязохме. В различните събития така казваше пророка. Джафер бин Мухаммад от баща си каза, когато Умар бин Хаттаб измиха и оставиха него тяло на легло. Аз Али хвали на него. Каза, къде се имат на Бога, че аз съм на този човек, който има този черчев. Аз само харесвам него, че аз да се срещна с Бога като него. Абу Махлад каза, че Хазрат Али бин Аби Талиб каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям не почина, че не знаехме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него Абу Бакър е най-велик от нас. И когато Абу Бакър не беше починал, ние знаехме, че след Абу Бакър Умар е най-велик. Зайд бин Вахаб каза, че ние дойдохме при Абдулла бин Масуд. Той толкова плачел, разказвах за Умар, че неговите сълзи и толкова излязоха, че камъните бяха, имаха сълзи. Каза, че Умар, хората влязоха, Умар беше като крепостта, влязоха вътре, не излязоха там. Хората влязоха вътре и не излязоха от тази крепост. Когато той почина, сега този крепост е разрушен. Хората излязат от исляма. Абу Вайл каза, че Абдулла бин Масуд каза, че ако знанието на Умар знаем на една страна и всичките знания на другата страна, тогава страната на Умар е по-тежък от другите хора. Абу Вайл каза,
аз разказах това на Ибрахим. Той каза, кланя се името на Бога, така е. Абдулла бин Масуд повече това каза, че какво каза той, когато Умар почина. Той каза, че 9 части от 10 части 9 изчезнаха. Когато Умар кога стана мъченик, Абу Талха каза в Араби няма къща, че има вреда на всяка къща в Арабия, защото той помагаше на всеки човек. Ще има вреда. Хората ще това действа на хората. Абдулла бин Салам след джаназе на Умар, стоейки до легло на Умар, каза Умар, че вие колко хубав брат бяхте и много раздадохте на това. За неверник бяхте много строг. Когато трябваше, тогава само си ядосахте. Много чист човек беше. Нито хвалихте и нито наказахте на хора. Безмислейки в една традиция, след смъртта на Умар, Сейд бин Зайд плачел. Някой каза, о Абу Лован, защо плачеш? Той каза, тя се плаче за исляма. Наистина със смъртта на Умар, в исляма има такава слабост, който до дълго време няма да изчезне. Ибн Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговия живот, ние казахме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям чрез него най-великият е Абу Бакър, след това Умар, след това Усман, разияллаху анхум. Аз Хузайфа каза, че във времето на Умар пример за исляма беше такъв човек, който винаги има развитие. Когато той стана мъченик, тогава това време изчезна и вървеше назад и отива назад. Аз Умар, неговите жени за деца разказват. Той имаше 10 жени в различни времена, 9 синове и 4 дъщери имаше. Аз Хафса, разияллаху таала анха, която беше жена на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Зейнаб бин Мазун, първия беше, първата дъщеря на сестра на Усман бин Мазун, Абдулла, Абдурахман, Акбар и Хафса, Уме Кулсум бинте Али, Аби Талиб, Зайд, Акбар и Рукайя са, Мулайка бинте Джарват, Уме Кулсум също казват. От нея децата Зайд, Асгар и Убайдулла. Курайба бин Абу Бакър Зайя, Мулайка и Курайба не вярваха. Аз Умар в 6 хиджри и ги даде развод. В 6 хиджри аз Джамила бинт Сабат, Асия имаше име. Пророк саллаллаху дал името Джамила. Бадри сахаби. Асам бин Сабит беше брат и детето има Асам от нея. Рукайя, Абдурахман, Осад има. Едно на друго. За първа юнака Уме Валад. Че това служинка, която справя сватба, има деца и тия са свобода. И Абдурахман Асгар беше, а Уме Хаким бинте Харис и беше дъщеря Фатима, Фукеха, дъщеря Зейнаб беше. От Атка бинте Зайд има момче Аяз. Много известен Едвард Гибън пише, хвалейки на Умар, че Умар скромен и самирен беше като Абу Бакър. Неговата храна хляб беше от джо и няколко форми. Той пиеше вода и проповядваше на хора, че неговата земя имаше неправилни дрехи. Той хвали на Умар. Той
гледал, че той спиеше с бедните хора в стълбите на джамията Набви. И Умар имаше пари, че той помагаше на бедните хора и постоянно даваше стипендия, но не вземеше стипендия за себе си. Абас, чичу на пророк, най-първия стипендия 25,000 дирхем или части от сребро дал на всеки последовател. 5,000 стипендия имаше в битката Бадър. Другите последователи годишно 3,000 сребро. Майкъл Еч Харт в своята книга Behind и за 100 човека той пише. Най-първо за Хазрат Мухаммад Мустафа Сасам пише в тази книга. На 52 място за Хазрат Али разияллаху анху пише. За Умар разияллаху анху пише, че Умар бин Хаттаб беше втория халиф и най-великия халиф на мусулман беше. Той е младия приятел на пророка Сасам и се ражда в Мека. Не знаят кога той беше роден. Може би 586 година беше. Начало Умар на пророк Сасам беше много строг враг на пророка, но веднъж той прие исляма и след това той помага на исляма. Сейнт Пол Умар на пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше в най-скъпите съветници, събеседи. 32 години. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям освен него. Той не избира след себе си халиф. Умар, че помага на Бога да стане халиф и близките приятели. Той беше близкият приятел и той така пише. Той не приема това. Та хората се събирайки избираха на Абу Бакър, но гледайки на светско, който каза, хората правиха бейт. И така хората искаха да станат глави и Абу Бакър стана. Казва, че той е първият халиф. Че първият халиф на пророк Сасам. Абу Бакър беше една много успешен халифа. Само след 2 години той беше халиф и почина. Той каза, че Умар ще стане халиф след мен. Умар беше съветник на пророк Сасам. Пак нямаше да хора да воюват помежду си. Пак той дава светското око, гледат, но хвали. Умар 64 година беше халиф и 44 година тогава беше халиф, когато един персийски роб убива на него. Умар прави една комисия 6 хора да избират халиф след него. И така няма хора не воюваха помежду си. Тази комисия избира на Усман като третия халиф от 44 година до 56 година той беше халиф. Това 10 години беше на Умар, че 10 години беше за Умар, в които арабите големите победи имаха. За малко време арабите нападнаха на Сирия и на Фалестин, който беше част от базантините. Джанга Ярмук 36 година беше. Арабите срещу базантините имат така победа, че базантини нямаха сила след това. И след 2 години Йерусалим също победиха. 64 година арабите на Сирия, Фалестин и Шам победиха. И Турция напредваха. 639 година влязоха в Египта, който беше под базантините. В 3 години арабите съвършено победиха на Египта, на Ирак, който беше част от Персия. И преди това започнаха тази войни.
и арабите в битката Кадсия 637 година имаше победа по времето на Умар и 631 година целия Ирак победиха. А не само това, арабите войски нападнаха на Ирана, на Фарс и на Хамад 642 година. Последните саре на ираните ги победиха, когато Умар почина 644 година. В западния Иран повече победиха на смъртта и на Умар. Войските те също победиха и в запада, в Северна Африка напредваха. Колкото Умар победил, толкова те са силни победи и ираните приеха исляма, но най-накрая те имаха свобода от арабите, но в Сирия, Ирак и Мисър не правиха така. Те постоянно станаха като арабите, до сега те са така. Зато пише, че Умар правиха полисите, че той да поправи тази власт, който неговите войски победиха. Той решил, че арабите, които победиха тези места, те да имат места за войска, те да остават различно от местните хора. И зато локалните хора дадоха, местните хора дадоха данъка такс и нямаха другата работа, особено не дадоха зор да приемат исляма. Това, че арабите, те бяха като за народа. И успеха на Умар наистина много действат на сърцата. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сред него. Той е много известен човек, който разпространил исляма в света. Освен него нямаше така, че ислям да разпространява така, както днес разпространил в времето на Умар. До които победиха местата, те са арабин. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който беше най-великият, той има кредит за успехи, но трябва да гледаме работата на Умар също. Неговите победи и чрез благословите на Умар станаха, чрез благословите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям станаха. И тези победи имаха по времето на Умар. Умар, който е неизвестен в Запада, Шалиман и Джулиус Сизър, известни хора, той е по-велик от него, но по времето на Умар, Шалиман и Джулиус Сизър срещу тях и за времето много са важни и големи. Един професор, Филип Кейти, пише в своя книга История на арабите, че скромен, самирен и много хубав наследник на пророк саллаллаху алейхи ва саллям Умар, който висок и имаше малко коса на главата и малко време той имаше бизнес. Той е прекарал своя живот като скромността. Умар в началото след пророка беше най-велик. Мусулманите историци, че той имаше страх от Бога и скромен човек беше. И като халиф, всичките атрибути той имаше като халиф. Зато пише, неговия много велик характер и морал е пример за всичките хората. Той имаше само един риза и една дреха. Той спиеше на земята. И той имаше силна вяра и справедлив беше и разпространява се мир. Това ще разказвам повече, иншаллах таала. Няколко джаназе има и ще разказвам за починалите хора. Първо, госпожа Сайбзада Асфа Масуда Бегум Сайба,
който беше генерален доктор Мубашир Ахмед Сахиб и синът на Мирза Башир Ахмед Сахиб. В миналата година тя почина, 92 годишна беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя беше внучка на обещания Масия алейхи салам и на Мубарак и Наваб Мухаммад Али Хан Сахиб. Най-малка дъщеря беше Мирза Башир Ахмед Сахиб разтарун. Неговия зет, неговия булка беше. Тя беше Мусия. Един син и 4 дъщери тя изостави след мен. Синът ти Тарик Акбар пише, че моята майка с джамата и с халифа много беше свързана. Винаги опитваше да служи на джамата и да даде завещанието си. В живота си тя дал завещанието си. И всяка година тя даваше пари от бедните. На бедните скрито помагаше. За работниците казваше на мен, че те са като вашите брати и сестра, да ги гледаш. И изпълняваше роднината си и опитваше да не даде болка на никой. Спазваше молитвите си, пазеше правата, човешките права и Божите права. Нейния зет не има сайба, нейния булка не има каза. Когато построиме къща, тя каза, в тази къща преди докарате нещата и да се молите в тази къща на всяка къщето. След смъртта на моя майка да не мислиш, че ти нямаш майка. Аз съм твоята майка. Наистина нейното същество беше много обичаше на мен като дъщерите й. Винаги посъветваше, винаги да бъде свързани с халифа и с мен, който имаше роднини. Тя беше сестра на моята баба, също беше баба за мен и също беше лела на мен. Но тя казваше, тази роднина, въпреки има, аз на халифа трябва да починявам. Те не са думи, наистина тя с халифа, който имаше тия отношения, тя изпълнява тези думи. Много раздаваше пари на бедните, тарика дид и на сарра и на работниците в Кадиан тя даваше данъка закат. Когато някой работник отиваше, много даваше на нея. За казваше, че ако някаква греша има, прощавай. Една дъщеря, Шахида каза, от детството майка и прави нашата връзка с Бога и казваше, че ако искате нещо за обувките си, се молете. И много да го явите на халифа, така тя посветваше на нас. И когато дойде време да избират халифа, казваше, онзи, който избират, ще бъде избран като халиф, трябва да подчиняваме на него. Също казваше, да се молите, че дърво на пророк на обещания Масия Расулан винаги да е зелен. Дъщеря и Нусра Джахан пише, от детството тя възпитаваше на нас. Цитира се Коран, спираше на стих и разказваше, тълкуваше или посветваше на нас. Винаги тя разказваше за добрите хора. Много събития тя разказваше на нас. Председателка на Лахор, Зила Лахор, Шамим Сайба и дъщеря на Абдулфи Сайба пише, тя беше необикновена жена, когато казваше да даде закат. Тя много раздаваше по пътя на Бога. Някой пишейки, някой наус изуст казваше и голяма пари даваше като данък закат. Казваше да не разказвайте на другите. Много скромна жена беше. Някои хора мислиха, тя е сперника.
Тя беше скромна, но много раздаваше по пътя на Бога. За джамията един път казах за джамиите в своето място много голям пари и 100,000 10 милиона тия дала по пътя на Бога. И внучка Разия каза, че от детеството тия посветваше на нас, от детеството казваше да се молим за себе си, да се молим да имаме добър мъж, казваше от детеството и да не самувате от Бога и изисквайте от Бога всичко. Четеше книги на религията и пътувайки в колата и рецитираше поеми и молитви. Нека Бог да прощава на нея, на нейните деца, да даде възможността да вървят на нейните стъпки. И следващия джаназе госпожа Клара Апка, жена на Ролан Вайс и Амир Сахиб Казахстан. Тия мине меса почина, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Атаураб Чима Сахиб, мисионер в Казахстан, пише, че 94 или 5 година прави бед. От известно семейство от Казахстан беше мъж господин Нуран Баев Сахиб, първия амир и адвайзър на председател беше и много известен човек беше в Казахстан. Клара Сайба много написала книги в Казахстан. Клара Сайба и нейния мъж Рулан Сахиб правиха джамаат в Казахстан. Госпожа Клара Сайба преведе на Корана на казах език, който отново не публикуваха, но показаха, че колко тия има обич към джамата, как тия искаше Ахмадия да разпространява в Казахстан и опитваше да стане така. Местните ходжи казваха за това семейство, те са Ахмади, те докараха Ахмадият в Казахстан. Госпожа Клара, нейния дъщеря Марба Тасин Вайба, пише, много хубаво преводачка беше и много добра жена беше и много чиста жена беше. 95 година в House of Abai тя основава в Лондон. В Лондон китаб Казахстан книга пише. Тогава тя знаеше за джамата и прави бед в ръцете на четвъртия халиф. Тя каза, тя само не беше майка на децата, но всичките хора, които идваха при нея, тя беше като майка за тях. Нурун Тайбе каза, че всичките млади момчета на Ахмадиите в джамата и за джамата Ахмадия тя беше като майка. Каза, от 10 години от Клара гледах това време. В първите 3 години тя имаше много сила, като една планина тя защитава на джамата и служише на джамата. И за книгите тя много беше заета, но от сърцето тя опитваше повече работа да върши за джамата и с халифа и с джамата да винаги да бъдем свързани. След това каза, че Ролан и Клара в Казахстан дълго време те служиха на държава също и за развитието на Казахстан. Господин Ролан много успехи има и Клара помагаше на него. И джамата Ахмадия Казахстан не беше само председателка за жените, но тя беше учителка за първия амир. Помня как 96 година до 99 година с много добър начин във всяка седмица имаше клас за жените. И лъжна питаше въпроса от Мураби Сахиб. След това каза,
за литература на Джамат Ахмадия. Няма друг хубав преводач. Калара Саба много добра Ахмадика беше, който е пример за младите момчета на джамата. И истинския ислям тия имаше. От трудностите тия беше много твърда жена. Винаги казваше на другите да вървят към успехите. Нека Бог да прощава на нея. И от тези опити, които тя има за Казахстан, да изпълнява и да приеме нейните молитви. Мир командър Абдурашид Сахиб следващо ще разказвам. Миналия месец почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. So благословител беше Муси. Синът му Фарук Каза. Баща му Багу Шейх Абдул беше. Секретари Маджлис Карбадас беше. И чичо му на Муслим Ауд Разатан първия мир джамат Лахор прави. Баща му прави бейт в ръцете на Муслим Ауд Разатан. Той пише Рашид Сахиб за баща си. Аз съм истинския син. Първо баща имаше сватба. Първа сватба. Когато той стана Ахмади, жена изостави с дъщерите си. Две дъщери. След това втори път прави сватба. Оттам има Рашид Сахиб. Каза. То много подчиняваше на своите родители и подчиняваше на тях. В Кадиян учи. След когато стана Пакистан, той пътувайки от Кадиян пристигна в Лахор и след това отиде в Рава със своите родители и там живееше. 54-та година той има комишън в Air Force. Air Bases той работи. Къде той живееше? Ахмадият разпространяваше в Либия също. Малко време за депутейшн. От държавата на Пакистан бяха изпратили него, въпреки това в файла пишеше, той е кадияни, не може да отива, но неговия офисър изпрати него, че аз не гледам другия човек като теб. Баща казваше един път за Пакистан се срещна с посланник в Либия, когато влиза в офиса на арабски език, бяха книги срещу джамата. Рашид Сахиб питал него от посланника, защо ти остави тук? Той каза, те не са истина, да не притеснявай. Заради Зияул Хак публикувайки изпратиха на нас да разпространяваме тук в Арабия. И всичките арабски на посланник си изпратиха. 82 година на един репорт, когато четвъртия халиф дойде в Испания. Четвъртия халиф прави емир джамат Либия, пишеки писмо на него. Той стана първия емир джамат в Либия. Много спазваше на молитвата, това е задължение за един вярващ и даваше данък закат на време. Преди смъртта той даде част от имуществото си, вакфи кредит от себе си за своите роднини даваше. Казва разказва за случка на втория халиф на своя син пише. В началните дни на Рава, втория халиф разилата таала анху извика него. На него топло време беше, когато баща ми влезе и Азур лежеше на земята и имаше знаци на чершефа на него, че той сложеше обичта към халифа и това действа на нас също. 84-та година беше сквадрон лидер, така свърши работа и така живееше в Рава. И Садар Муми каза,
малко време работи. Помагаше на бедните и помагаше на всеки човек. И последно обещание беше, че да помогнете на бедните. Нека Бог да прощава на него и да го благослови и на децата да даде възможността да продължават добрини като него. Следваща госпожа Зеда, жена на Карим Ахмад Наим Сахиб Америка. Тя почина миналия месец и на лилахи на лех раджиун. На доктор Хазрат Хашимутулlah Хан Сахиб булка беше малка булка. Тя много обичаше на халифа, много преданост имаше за благословението Бога, беше мусия. Тя 3 синове и 2 дъщери изостави. Един син, Мунум Наим Сахиб, chairman Humanity First USA, и доктор Абдулман Садик Сахиб. Той беше съветкарка на Амта Шафи Елия. Доктор Мунам Садик пише, тя обичаше на всичките да се молеше за другите хора, даваше добър съвет и помагаше на бедните. На всичките роднини тя отнасяше с много добър начин и се молеше тахаджуд, когато беше млада, и имаше страх от Бога. В петък много се молеше. От детството гледахме, чанда даваше на време. Нека Бог да прощава на нея, на децата да даде възможността да вършат добрини като нея. Следва ръками Хафиз Ахмад Гуман, който в миналите години почина и на лилахи на лех раджиун. Коран и четеше и така и книги на обещания Масия Ресулан той чел в Рава. Служи на религия. Много на време идваше. Гостоприемлив беше. С децата беше много добър начин. Много трудолюбив беше. Винаги хвалеше на Бога и много помагаше на хората. Имайки болка, даваше мир на другите. Та благословен Бога беше муси и жена и 3 дъщери и 3 синове изостави. Един син и зет. Кашем Хамид Баджва, тук PS офис, мисионер, като мисионер работи. Дъщеря Амтурка Досказа, много скромен човек беше. Скромен дрехи, скромни неща и нямаше гордостта. Винаги помагаше на бедните. Въпреки това, не харчи се за себе си, харчи се за бедните. Нека Бог да прощава на него и на неговите деца да продължават добрини като него. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.